Момичета, поздравления! За втора поредна седмица вие сте на почетната стълбичка. Изглеждахте супер спокойни, мотивирани. Така ли се чувствахте наистина на терена? Първо искам да поздравя моята съотборничка, без която след тежкия ни полуфинал, на който играхме в много тежък мач. Първия гейм беше много дълъг, паднахме в тайбрек 15-13. Искам първо на нея да благодаря, че успяхме да се съхраним, да излезем мотивирани с усмивка. Искам да поздравя и противничките ни. За втори път ги срещаме този сезон. Много добре играят момичета. Винаги е трудно срещу тях. Днес може и малко повече късмет да сме имали, може и малко повече концентрация от тях, но поздравления и за тях. Беше много изключително трудно след това, но успяхме да се справим. Ти май толкова асове в един матч не си имала. Да, за първ път ми се случва това нещо. Днеска явно беше втория матч, моя ден за Асай, за хубав сервис. Много добре се получи, много се радваме, че така успяхме наистина да се запазим, да се мотивираме и така да се получи в този матч. Каквото да сте направили след миналата седмица, явно ви се е получило. Другата седмица ще ви видим ли? То другата седмица няма турнир. Следващия кръг. Нашия план е да участваме в живот и здраве на всички турнири, така че вече сме се записали за турнира в Бяла и очакваме още по-голяма конкуренция на турнира. Добре, благодаря ви много. Тони, към теб.